В това видео ще ви покажа един съветски осцилограф. Това е ЛО-70. ЛО-70 означава любителски осцилограф. Със 70-та година вероятно е разработен. Пуснат е в производство 74-та година. В момента сме го пуснали. Лъчевата тръба е загряла и ни показва множество чертички. Ето ги. За съжаление, този осцилограф е за ремонт, но все пак трябва да го действие. Какви са тези устройства, които може да бъдат изследвани с този осцилограф? Това са обикновено нискочастотни осцилографи, крайни стъпала, някои нискочастотни генератори. Общо взето е това. Неговите възможности са малки. Хоризонталното отклонение по време е някъде около 50 кГц, а пропускателната вертикална полоса е около 500 до 1 МГц. Така, започваме с сондите. Хикс, вход за Хикс, Y. Тук обаче имаме още един канал. Независимо, че е любителски, този осцилограф има два канала. С още едно допълнително устройство обаче може да ни покаже и 4 канала. Както виждаме, линейката са 4 линейки. Така. Регулираме яркостта. Тук фокуса. Тук отклонението вертикално. Лъча не се отклонява много, именно заради това трябва да се ремонтира. Тук е хоризонталното отклонение. Ето. Не се отклонява достатъчно, все пак се отклонява. Тук имаме усилвател на честотата и плавна настройка. Галетният ключ ни позволява да избираме хоризонталното отклонение по Хикс. Сега да покажем как действа това съветско чудо. Ще пуснем за целта едно радио, от което от дискоговорителя сме изтеглили два кабела. Ето ги. Това е единият. Това е друго. Така, вече слушаме музиката. И както виждаме, вече имаме сигнал. Не е много добър, но за онези времена е бил едно чудесно устройство за всеки радиолюбител. Този осцилограф е чисто нов. Той няма повече от 10 работни часа. Въпреки това е престоял много време и е за ремонт. Както виждаме, има леки отклонения от нормалната работа. Така. Сега виждаме осцилограма, звукова честота, която се изпълнява от дискоговорителя на малък транзисторен радиоприемник. Сега ще подготвим един малък генератор, китайски. Ето го това китайско чудо от AliExpress. Всички сте го виждали. Този генератор подава
П-образен сигнал и трябва да го захраним с една батерийка от 9 волта. Така. Честотата, която ни показва, е 10 кГц. Ще го намалим на 500 Hz. Ето, почти сме стигнали. Така. Ето, имаме 500 Hz. Ще изключим радиото и ще подадем сигнал тук на неговите крокодилчета. И вече имаме П-образен сигнал 500 Hz. Така, с този осцилограф няма как да изчислите честотата, с която работите, но може да видите примерно диаграмата на осцилограмата, по-точно на променливия ток. Може да избереме някакъв по-добър диапазон. И това ще ни е разния сигнал. Както виждаме, не е много качествен. Ето го. Но пък за сметка на това имаме две черти. Той работи като двуканален едновременно. Наистина трябва да го отвориме. В някои от следващите видеа, ако успеем да запишеме, ремонтът ще бъде дълъг, изтощителен. Осцилографът е лампов. Трябва да се проверят много съпротивление, много кондензатори. Иначе тръбата е много добра. Както виждате, може да дадем малко по-добър фокус, по-добра яркост. Горе-долу толкова са възможностите. Така, аз държа камерата с едната ръка, опитвам се да правя нещо. Така, ето. Имаме възможност да увеличиме на 1 кГц ето 700, 800, 950 почти. Така, още малко ни трябва до 1 кГц. Така, даже преминахме 1 кГц и ето резултатът, който ни показва. Така, може би е по-добре. Картината обаче се движи. Това е заради лошата сонда. Тези изкривявания също следствие на лошата сонда, но нямаме по-добра. Тези осцилографи нямат стандартната сонда. Така, това е П-образния сигнал. Тук така би трябвало да падне, тук да се качи. Тази извивка ни подсказва, че имаме проблем с сондата. Просто получава смущаване, да речем, от осветителни тела, зарядки и така нататък. Сега, нека да увеличим на някаква по-голяма честота на 5 кГц. Ето, почти сме готови на 5 кГц. И така, аз имам доста осцилоскопи, да не кажа много, но някои от тях са си за ремонт. Трябва да отделя малко време и да покажем как ги ремонтираме. Сега,
В момента ни показва П-образен сигнал на 1 кГц. Можем да увеличиме. Така. Общо взето това е аналоговия осцилоскоп или осцилограф. Тук виждаме също този фронт как е заобиколен. Преди всичко проблемът е в кондензатор, който се намира вътре и не може да не се сработва добре с нашата сонда. Това е 5. Сега ще увеличим на 10. Да видим как ще се справи този нискочастотен осцилограф до 8 кГц. Отиваме на 10 в момента. Наближаваме. Така. Ето, вече имаме диаграмата. Може да превключим на така по-кратко време. Да опитаме да синхронизираме. Ето вече дори се казва падението на сигнала. Отново имаме заобляне. Но общо взето се вижда, че става въпрос за един меандър. Сега, трябва да се предвид, че тези генератори на П-образен сигнал на 150 кГц не са най-добрите. Те дават страшно много хармонични и въобще са проблематични. Но все пак да покажем как работи този осцилограф. Ето го. Направо си е разкошен. И разбира се, че трябва да се ремонтира. Сега, отиваме на по-високи честоти. Този осцилограф, съм го ползвал и съм го тествал до честоти около 30 МГц. Въпреки че стандартно е заложен да работи на така, ето 50 кГц. Не знам дали се вижда. Хубаво. Ето, това е 50 кГц. Така. Ето, това е сигнала, който получаваме. Трябва да превключим голям диапазон. Ето го. Много е добър. Да ползвате лампов или въобще аналогов осцилоскоп е голямо удоволствие. За всеки, който се занимава с ремонт или си майстори някакви устройства. Сега да отидем на 100 на сърца. Така. Това трябва да ни е 100 кГц. 100 кГц за този осцилоскоп е, да кажем, 10% от неговите възможности. Виждаме, че горната част, ето тук, една, долу е запазена, горе е заострена, но отново казваме, че самата сонда не е много добра, която правих днес и вече публикувах видео как съм я правил. Така че самата сонда не е много добра.
Тук можем малко да поизчистиме образа, доколко е възможно. Но няма да бъде много добър. Тук някъде. Това е максимума. Между другото, на 100 кГц този генератор китайски дъхва. Не може да даде добри резултати. И сега отиваме на 150. Това е 150. Ето го. Да. Тези фронтове са изключително заоблени. Ето тук. Имаме наклон. Тук отново заобляне. Изключително проблема е в тази сонда, която е съвсем така аматьорски набързо направена. Няма много добри качества. Ако изпробваме някакво деление, волтово деление, евентуално, едно към да видим вътре дали има кондензатори в това устройство. Има, по принцип. Дали ще подобри? Така. Но сигнала не се... 1 към 10. Дори да го усилваме, сигнала не се подобрява. Отново се връщаме. Да. Ами, тук виждаме хармонии. 1, 2, 3 и така. Ето. Все едно, че е трилъчов. Но всъщност работиме само с един лъч. Това ще го махнем, защото вместо да ни подобри работа, всъщност само влошава. Така да го регулираме доколкото е възможно. Ето, това е максималното, което да извлечеме от този китайски генератор на 150. Виждаме го. Той самият също така преминава от някаква вид синусоида. И общо взето е това. Сега да го намалим на 140. Това е сигналът, който може да получим. 140 кГц. И така, LO70 е много добър. Много се радвам, че го имам. Радвам се, че е чисто нов. Разбира се, изисква да се почисти малко, изисква да се ремонтира, трябва да се сменят някои кондензатори, трябва да се сменят някои съпротивления и мисля, че ще заработи така, както е излязъл от Саратовския завод за електроника в Съветския съюз. Общо взето, това е в момента. Така, следващият осцилоскоп е, който трябва да ви покажем. Това е OML, или речен още осцилоскоп или осцилограф. Мисля, че осцилограф е. Малогабаритен, любителски, пак е любителски, както този.
от същия завод е, само че е пуснат по-късна година. Мисля, че към 80-та година е пуснат. И ще ви покажа как работи той. За сега видеото е за този красавец. Много е добър. Както казах, към този осцилоскоп или осцилограф по-точно има още две устройства, които за съжаление аз ги нямам. Те делят времеразделно лъча и има възможност да ни покаже 4 канала. Така че за един любителски уред този осцилоскоп е наистина много добър. Руснаците общо взето са успяли да го направят. Сега да го намалиме на на по-малка честота, да речеме на 90. кГц. Ето, остана малко. Даже минахме. Така, 90 кГц. Да намалиме развръзката, времевата. Меандър. Ами добър е. Добър е. Сега, след известно време, когато имам възможност, ще се опитам да му направя едни хубави сонди и ремонт и да го пуснем и да го ползваме. С него може да се проверяват не само нискочестотни усилватели, крайни стъпала на тези усилватели, но и малки генератори нискочестотни, например за инвертори, например до 1 кГц, които работят 500 Hz до 1 кГц до 2. Какво друго може да се прави с него? Може да се направи една приставка за проверка на радиодетекторите. Много е лесно да се работи с този осцилоскоп, осцилограф. За съжаление, не е възможно да замерваме честотата. За сметка на това пък има мултицет, мултиметър, който разполага с честотометър до 200 кГц, така че до 200 кГц също можем да се справиме. Намалим още малко тази честота и с това да приключиме видеото. Ще се спреме на 35 кГц. Това трябва да е 35 кГц. И както е много добър меандър. Много добър. Можем лекичко да регулираме. Струва ми се, че може да намалиме хоризонталната развръзка. Мисля, че се получи добре. Ето това е най-тройка и ни показва 35 кГц. Аз съм доволен. Този осцилоскоп е наследство от баща ми, който съм така се заинтересува от радиотехника, някъде на 45 години. Започна да се интересува от тези неща. Осцилоскопът е подарък. Наш роднина, който е работил в Съветския съюз и му го е подарил. Но баща ми не го е използвал. Аз също не съм го използвал много години и фактически работните му часове не са повече от 10. Може би около 5 работни часа има. Абсолютно чисто нов Ло 70. Разкошен. Ето. Така, приятели, това е видеото за сега. Абонирайте се за канала и очаквайте следващите видеа.
които ще бъдат също на тема осцилоскопи. Ще ви покажем този красавец. Ето тук. И някои други модели. Някои, които също са за ремонт. Има и здрави. Имаме около 6-7 аналогови осцилоскопа и 3 дигитални. Ще ви ги покажа и 3 дигитални осцилоскопа, за да може да си ги поръчате и да си ги купите евентуално от китайците. Ето го. Малък, миниатюрен. Така. Но, това следващите видеа. Ще говорим за него. Започваме с най-нискочестотния LO70 и преминаваме към OML2, също от същия завод произведен, но вече е с честота до 5 МГц, който е за любители е много добре. С тях може да се правят, например, някои от късовълновите генератори на 3,5 МГц. Той също е изпробван на 30 МГц честота. Също показва там някаква картинка, така че ще ви покажа в следващото видео. Това е за сега. Абонирайте се, пак казвам, за канала и очаквайте интересни хубави видеа. До следващия път.